Добър вечер на 10 октомври. Вие сте с новините на телевизия Европа. Точно в 22 часа започваме с акцентите. Каталунският премиер Карлес Пучдемон предложи на регионалния парламент за сега да не се обявява независимост на провинцията, за да се даде възможност за диалог с Мадрид. Премиерът Бойко Борисов отрече да е имало бойкот на Консултативния съвет по национална сигурност и нарече това фалшива новина. Държавата и Емко се споразумяха, протестите на работниците от военния завод се отменят. Премиерът на Испанската автономна област Каталуния Карлес Пучдемон предложи за сега да не се обявява независимост, за да се даде възможност за преговори. Каталуния спечели правото да е независима държава, но нека преустановим процедурата, за да водим преговори с Мадрид, заяви Пучдемон в реч пред парламента. Барселона иска да изпрати послание за диалог на останалата част от Испания. Пучдемон обаче бе категоричен, че ще изпълни волята на каталунците, гласували с да на референдума за независимост, който бе непризнат от централното правителство. Премиерът на каталунското правителство Карлес Пучдемон призова регионалния парламент да не приема за сега декларация за независимост на провинцията, за да се даде възможност за диалог и преговори с Мадрид. Той обаче заяви ясно, че ще изпълни волята на каталунските граждани за обявяване на независима държава под формата на република. Пучдемон добави, че отлагането може да бъде с няколко седмици. Искаме разумен диалог и международно посредничество с испанската държава, каза той. Референдумът ясно каза да за независимостта и аз ще се съобразя с волята на избирателите. В този исторически момент като премиер на Каталуния искам да изпълня волята на гражданите да станем независима държава под формата на република. Пучдемон все пак успокои всички испанци, разтревожени от намеренията на каталунските власти да обявят независимост. Ние не сме луди, не сме бунтовници. Ние сме нормални хора, които искат да се чуят тяхната воля. Нямаме нищо против Испания. Напротив, искаме да бъдем разбрани по-добре. Но сегашните ни отношения с държавата не могат да продължават в този си вид. Искахме да проведем нормален референдум в шотландски стил, но ни бе отказано 18 пъти, каза още сепаратистският лидер. И отбеляза, че си струва да се проучи възможността за международно посредничество в евентуални преговори. Речта на Карлес Пучдемон пред местния парламент бе отложена с един час с обяснението, че са в ход контакти за международно посредничество. Испанското правителство обаче опроверга тези информации. По-рано председателят на Европейския съвет Доналд Туск предупреди Пучдемон да не предприема действия, които биха направили диалога невъзможен. Президентът на Франция Емануел Макрон също апелира към двете страни да седнат на масата за преговори и изключи посредничество на Европейския съюз за решаване на кризата. У нас премиерът Бойко Борисов опроверга лидера на БСП Корнелия Нинова, която вчера внуши, че правителството и ГЕРБ умишлено са провалили заседанието на Консултативния съвет по национална сигурност при президента. Премиерът каза още, че ако се разсекрети стенограмата, ще се види, че не е имало никакъв бойкот и всички са изразили своите становища. Изрично и уведомих президентството, че закъснея с един час, защото ако не бях ги порял тука протестиращите, те просто щяха да пресечат булеварда и да застанат под прозорците на президентството, където там да блокират работата на Консултативния съвет. След това като отидох на Консултативния съвет. И тук много хубаво вече има и практика в това да се разсекрети стенограмата при президента. Всички го бяха уведомили, че имат едните за Интерпол, другите официални посещения в Полша и в Париж, във Франция. Нещо повече, ще видите от стенограмата. Аз предлагах дали да викнеме друг вицепремиер, дали да викнеме други хора от партията, за да излеземе с решение. Президента Радев дословно каза, цитирам, не е хубаво да завършваме и да излизаме долу без председателя на най-голямата парламентарна група Цветанов, без Карадая на ДПС и без Марешки на Воля. Отидохме, извади си календара, ден по ден гледахме. Аз исках да е днес още. Ще ги прибера министрите поне. Но се спрехме на вторник. Това беше първият удобен за него ден. Вторник, 1 часа.
И аз се разпоредих на началник кабинета да спре всички пътувания на министрите за него ден. Прекрасна обстановка. Да слеземе ли заедно? Предлагам, ще видите. При положение, че нямаме решение, а си е в президентство, както аз съм си тук сам, той слезе и каза, че просто продължава съвета на вторник 13 часа. С нощи с изумление разбирам, че ние бойкотираме президента. При положение, че по-приятелски, по-конструктивен, всеки си казах, защо и е против едното или другото. И там има 20 души свидетели. И днеска се развива тема бойкот. Въпросителна. Що за безобразие? Това е фалшива новина в пълния обем. Всеки народен представител от ГЕРБ ще гласува по съвест дали оставката на Антон Тодоров да бъде приета или не на пленарното заседание утре. Това стана ясно след двучасово заседание на парламентарната група на партията. Тодоров подаде оставка в понеделник след скандала, който се разрази заради отправени от него заплахи към журналист. Той отново заяви, че се извинява, но смята, че е станал жертва на активно мероприятие. Срещнах изключително голяма подкрепа, което искрено ме развълнува. Обсъдихме всички аспекти на моите мотиви. Искаме се да кажа, че имаше най-различни изявления, може би 10 или 12. Изключително много благодаря на колегите, но потвърдих моето категорично желание, че за да се спре това активно мероприятие, което тече, срещу мен, миналата седмица срещу Делян, вероятно се е разгърнато във времето и за следващата седмица. За да бъде спряно това активно мероприятие, трябва в един момент да се изкопае ров. Тоест, снежната топка на клеветата, снежната топка на черния пиар, загива, когато падне в рова на истината и на достоинството. Не казвам, че съм жертва. Никога през живота си не съм се чувствал като жертва. Ако някой си мисли, че ще спра, няма да спра до тук. Тоест, в някакво ново мопола, което се случи след тази оставка, аз ще работя по същия начин, по който познавате. Изслушахме мотивите на господин Тодоров, имаше дебати, колегите го подкрепиха изключително много и благодариха за работата, която сме работили заедно. Той ще има възможност да се развие в ново ампула и там ще бъде много полезен. Все още нямаме крайно решение как ще се гласува. Нека да приспиме тази вечер. Колегите ще гласуват по съвест. Държавата и Емко се споразумяха, военният завод получи обратно всички договори с Кинтекс, които им бяха отнети през лятото. Това стана ясно след поредната извънредна среща при премиера Бойко Борисов. Министър-председателят заяви, че държавата ще е с 6 милиона лева на печалба, които Кинтекс ще получи като посредник в сделките на Емко. От днес започва работа за възстановяване със споразумение на договорите на Емко в пълния им размер. Искам да благодаря на ВМЗ, които в момент, в който Кинтекс имаше нужда, откликнаха. Тяхната продукция ще бъде изкупена от Кинтекс и съответно ще бъде реализирана, тъй като има интерес. Освен това, вече има доста интерес и за друг вид боеприпаси, тъй че съвсем скоро ВМЗ ще получат и допълнителни договори. Надявам се и за Емко да е така. Мисля, че това го договорихме. Искам да кажа, че освен, че днеска спечелиха работниците на Емко, всъщност и благодарение и на господин Гебрев и Кинтек спечели немалък процент, като ще печалба по договора, който си има с Емко. Много е важно, че държавата застана зад гърба за всички нас. По този начин ние се чувстваме много силни в борбата си на външния пазар. Външният пазар е доста сложно нещо. Но с помощта на държавата винаги се успява. Поради тази причина още един път искам да благодаря на господин Борисов за своевременната намеса. От наша страна е грешка, че толкова късно се обърнахме, но хубаво, че се обърнахме и се реши в рамките на 2 дена. Протестът, който беше запланиран от инициативния комитет за утрешния ден, той е отменен, той няма да се състои. Даже хората искаха да дойдат тук да играят хора и танци, но за всеки случай взехме решение да няма такъв шум и да не взема да хвърлят някой камък да стане някаква бела. Когато седнахме с него заедно с колегите от Кинтекс, неговите професионалисти,
И не само, че се намери решение и работници да вземат заплати, и Емко да си вземе своята печалба, а и близо 6 милиона и държавата ще вземе повече пари. Стотици хиляди служители от държавния сектор във Франция протестираха срещу трудовата реформа на президента Макрон. Правителството планира да съкрати 120 хиляди работни места и да намали обезщетението при болнични на служителите. За пръв път 9-те основни синдиката във Франция се обединиха в съпротивата си срещу мерките на правителството. Стачка на държавни служители и многочислени протести на студенти, университетски и училищни преподаватели блокира Франция. За пръв път от десетилетие всички 9 синдиката в страната, представляващи интересите на 5 милиона и 400 хиляди работници и служители от държавния сектор, се обединиха и мобилизираха членската си маса срещу реформата на трудовото законодателство, наложена от президента Емануел Макрон. Протести и блокади има в 90 от 94 департамента на Франция. Се стигна до напрежение и сблъсъци между демонстранти и полицията. В Париж студенти блокираха достъпа до своите учебни заведения, заявявайки, че това е техен дълг. Нашият университет е пряко засегнат, защото съкратиха една четвърт от финансирането му. Така ще имаме по-малко студенти. Не можем да приемем тази ситуация. Трябва да направим нещо. Протестите блокираха стотици училища. Авиокомпании отмениха една трета от полетите си във вторник заради недостиг на персонал по летищата. Автобусният, железопътният транспорт и метрото също са засегнати. Реформата на трудовото законодателство опростява правилата за наемане на работници и дава повече правомощия на компаниите при договарянето на условията на труд и колективните трудови договори. Макрон твърди, че тя цели да облекчи пазара на труда, като по този начин стимулира бизнеса да наема повече работници и да прави по-големи инвестиции. Това е една от мерките за намаляване на безработицата във Франция. Турция обвини Съединените щати, че са взели неуместно решение да прекратят неимиграционните визови услуги за нейни граждани. Премиерът Бинали Йылдырым изрази надежда, че този спор ще бъде решен бързо по пътя на диалога. Междувременно турският президент Реджеп Ердоган обвини арестувания служител в Американското консулство в Истанбул Метин Топуз в шпионаж. Напрежението между Турция и Съединените щати се задълбочава, след като двете страни се обвиниха взаимно за спирането на всички неимиграционни визови услуги за техни граждани. Анкара обвини Вашингтон във вземане на емоционално и непремерено решение срещу съюзническа държава. Все пак турската страна призова за диалог и бързо възстановяване на издаването на визи. Решението да се накажат турските граждани е неуместно. Това е поведение, което ни подхожда на голяма страна като Съединените щати. Призоваваме ръководството на Съединените щати да бъде благоразумно. Визовия спор трябва да бъде решен възможно най-скоро. Във вторник жители на Истанбул, които чакаха на опашка пред Американското консулство, бяха неприятно изненадани да научат, че насрочените им интервюта са отменени за неопределено време. Нямаше интервю. Казаха ни, че всички назначени интервюта са отменени. Планирах да изпратя дъщеря си в езиково училище в Съединените щати. Часове след като Вашингтон спря всички неимиграционни визови услуги във всички свои дипломатически представителства в Турция, същата мярка предприе и Анкара. От нейна страна е прекратено и издаването на електронни визи и визови услуги на летищата. Междувременно турския президент Реджеп Ердоган обвини арестувания служител на Американското консулство в Истанбул Метин Топуз в шпионаж. Той посочи, че Турция има право да предприема стъпки при наличие на вътрешна заплаха за страната. Ердоган, който говори на пресконференция в Белград, обвини американския посланник в Турция в разрушаване на връзките между съюзничките в НАТО след решението за спиране на визовите услуги за турски граждани в американските дипломатически мисии заради ареста на Топуз. Турските власти обвиняват Топуз в шпионаж и връзки с движението на живеещия в Съединените щати мюсюлмански проповедник Фетхула Гюлен. В понеделник турските власти издадоха заповед за задържането на още един служител на американското Генерално консулство в Истанбул в рамките на разследването срещу ФЕТО, организацията на Гюлен.
Програмата за саниране в столицата се движи по график. Това съобщи кмета на София Йорданка Фандъкова при инспекцията на обновен блок в квартал Хадж Димитър. В програмата за енергийна ефективност е заложено 166 жилищни сгради в София да бъдат изцяло топлоизолирани, като общината отпуснала и допълнително средства за обновяване на междублоковите пространства на санираните блокове. Интересът към програмата за саниране в София нараства. Все повече семейства и големи жилищни кооперации кандидатстват, за да се включат. Столичният градоначалник провери топлоизолирането на жилищна сграда в район Подуене. Това е третата санирана сграда в района. Жителите на Надежда и Кремиковци също се радват на обновени блокове. 166 са жилищните сгради, които ще бъдат изцяло санирани в столицата. 70 от тях имат избран изпълнител, 36 чакат районните кметове да стартират процедурите, а 10 са с започнати дейности. В София в момента, до момента имаме сключени общо 166 договора с Банката за развитие. Това означава, че 166 многофамилни сгради се санират в момента или предстоят да бъдат санирани с гарантирани средства от националната програма и от програмата, от оперативна програма Регионално развитие общо, като 116 са сградите, които се финансират от националната програма за саниране и 50 са сградите, които бяха от старата оперативна програма Регионално развитие. Над 2 милиона лева инвестицията в трите жилищни сгради в Подуяне, обясни Фандъкова. И докато екипите работят по санирането на жилищната сграда, от столичната община са отделили допълнително средства за облагородяване на междужилищните пространства. Нови тротуари, улично осветление и настилка. Ще се облагородяват зелените площи и ще се обособяват детски площадки. Някак си не върви една хубава, красива сграда с лоши тротуари или зелени площи. Затова виждате, че в момента тук се изпълняват тротуарите, бордюрите и почистването, така че хората наистина да получат на едни много по-добри условия на живот. Продължава премахването на незаконните гаражи, за да се освободят повече налични паркоместа и да се прекрати практиката да се паркира по тротуарите. Атлети от 5 континента и близо 3000 участници ще се включат в тази годишния Софийски маратон. Той ще се проведе в неделя, като за най-бързите е подготвен и награден фонд от над 60 000 лева. Над 700 чужденци от 5 континента ще стартират в тази годишното 34-то издание на Софийския маратон. Той е част от събитията на инициативата София, Европейска столица на спорта за 2018 година. Организаторите очакват счупени рекорди за бързина и се гордеят, че събитието се радва на голям интерес от международно признати атлети. Мога да се похваля, че Софийския маратон ще има повече от 30 елитни бегачи, стартиращи на трите дистанции – 10, 21 и 42 км. Като само на 42 км ще имаме 22 елитни бегачи при мъжете и жените от 5 африкански държави. Благотворителните инициативи и тази година остават важна част от маратона. Само миналата година за различни каузи бяха събрани над 50 000 лева, а тази година към досегашните кампании се добавя още една. Тази година, освен другите инициативи, които сме поддържали през годините, има и една нова. Лица на тази кампания са Йордан Йовчев и Белослава. Става въпрос за подкрепа на Дневен център за надежда за деца с множествени увреждания. Близо 3000 души вече са се записали за участие в надпреварата, като организаторите очакват тази година да бъде счупен и рекордът по брой състезатели. Маратонът всяка година се развива по-добре. Знаете, преди 2 години стартирахме веригата маратонски бягания в България, бягането начин на живот. Всяка година отчитаме все по-голями интереси, по-добри резултати. От Столична община предупреждават, че във връзка с маратона няколко булеварда в София ще бъдат затворени между 6 и 15 часа в неделя. Това са Евлоги Георгиев, улица Фричьоф Нансен, булевард Витоша, част от булевард България, Арсеналски и малка част от Драган Цанков. Организаторите призоваха жителите на столицата да участват в надбягването или просто да подкрепят атлетите на Софийския маратон.
В момента българският национален отбор по футбол играе срещу домакина Люксембург в световната квалификация. След малко повече от половин час игра, резултатът е 1-0 за Люксембург. Вижте и още новини от света на спорта след секунди. Веднага след това е и прогнозата за времето. Аз ви желая спокойна нощ.